Упс. Секунда. Че не виждам. Ето, готови сме. Айде, дигни ноги. Кръсти стоп. Пусти руки. Пусти руки. Пусти. Ето. Айде. Може? Може. Айде, успех. Мерси. Какво беше спирачката? Забравих кое беше спирачката. Може само овде. Много яко. Много яко. Да. И не беше страшно, нали? Не. Много яко, да. Аз само не можах да стигна тук до края. Да, видях, да. Защото се завъртя. Да. Аз отначало не разбрах защо се завъртях, след това завъртях нарочно, защото е яко. Да. Да. Викам, да го правим. Супер, хвала ти. Това реално чуби инерцията. Да. Вдигането на ръцете. Како сте? Како сте? Добре, вие как сте? Много добре. Аз ти заснех края тук да знаеш. Супер си, много мерси. Аз също ще заснемеме. Миленски. Ама аз верно, що чаках аз да ви снимам